Аз съм Ангел Янев. И сега ще гледате как аз ще се бушна през тази затворена врата. През той. Между тези две решения. Така, гледай. И така, вярвате ли си, че аз мога да се навра през той? Е така. Не. Сега ще видим. Чек, се напълниш се изпъкнеш като... Успях! Така, а сега ще видите как аз ще се набера по вратата и ще направя нещо там джамбулък и ще стъпя на земя. Ще наборя вратата. Бати вратата! Тук цяла планина това. Гаджек! Ти си секси. И сега правя така. Ой, кой тръпа там? Ама как клипа стана 9 минути. Ама Сега да видим най-лесният начин да видиш през тази порта. Да направиш така. Отваряш портата и влизаш. Тя е написал, този, който е режисирал клипа, се казва Петко Цонев. Довиждане! Искам да го харесате. здравейте! Довиждане! Добре, дай.